Така, здравейте хора! Днес ще продължим серия. Днес ще направя една част на Тока Бока. И да, няма да бъде кой знае какво. Няма да бъде точно сериал, няма да е точно кой знае какъв сериал, но ще бъде видео. Да. Така че, нека хайде да започваме. Оф, пак ли алармата звъни? О, Мали! Добре, помислих, че сме се успали. Оф, то след малко ще стане време. Трябва да се оправяме, защото... Да. 6:48. Ние започваме в 7:30. Мали. Така, айде да си направя... Да си приготвя раницата, че вчера не успях да си я приготвя. Какво да си облека днеска? Ще бъда с това. Хайде, ставай! За какво ме будиш толкова рано? Рано ли? В момента е 7... в момента е 6:49. Айде. След малко ще трябва да ходим на училище. Добре, правим се. Трябва да събудим после момчетата. Да. Добре, ти ако искаш, отиди да ги събудиш, аз ще приготвя раниците и ще приготвя раниците. Добре. Хайде таки. Извикам. Чук. Айде бе!